Здравейте хора, аз съм ShadowBG 102 и днес ще играем Minecraft Pocket Edition епизод 2. Само да зареди. Бам! Ако... Хайде бе, чънк, зареди. Малко цепи. И така. Абе. Аз съм нечовешки тъп, да не мога да се кача по една стълба 5 минути. Така. В миналия епизод казах, че ще търсим лапис. И за това сега ще търсим лапис. И айранче. Защото съм доста бе на айран. Едва намерих за меч. Ако намеря къде ми е меча, ще е много хубаво. Ето го. Няма да ходим с него, ще си направим. Няма да хора с този. Липсват бутуши. Чакай. Бе, хора. Пак не мога да се организирам 2 часа. Така. Кожени бутуши. Ето къде са. Fire Protection. Маха я, човек. Това ми е най-важната каска. От цялото де. Взима. Какво правя? Protection 2 ще взема. Фейдър Велинг. Ми умрем ли? Игнорирайте това, което чух. По-добре тук, защото ще се бъркам. Та сега да вземем 2 пръчки. Недостиг на камъни. Интересно. Ще трябва да взема тая кирка. 3 пръчки. Значи 5 камъка ми трябват. И така. Чакай да видя тук. Нямам лика. Супер. Но ще взема и тази. И това. Торчове. Не, ще върна. Малко токс. Има ли значение откъде ще мина? Айде, така. Този пак е гладен. Явно Майнкрафт е... си игра за ядене за мен. Що този мой е винаги гладен, както виждам. Бам. Айде отвори се. Ядене. Ще взема това. Защото виждам, че тези дини хич не хранят. Точно. 3 моркови ми стигнаха май. Също ще търсим и пясък. Хора. Тук оставям екипировката. Не. Чакайте. Извинете. Бам. Ето. Горе, че съм торчове, защото ще се смесят, а не ми се вземат още 35 минути. Така. Взимаме Ерансорда и чакаме. Преди епизод забравих да ви покажа някои неща. Като моят стъклен таван. Растенията да могат да получават храна. А по-точно слънчева светлина. Така. По-бързо. Също другото нещо, което забравих е да ви покажа моята табелка. Също, ето, където пише само за селяни. Значи аз съм селян дур. Както
Пророчеството е доказано. Така, отиваме на експедиция с Iron Mage и нищо друго. Щеш да е яко да можем да ядем колко бинса. Ето там долу има диня, а тя храни. Така малко история за къщата, но едва ли ви се случа как умрях от един паяк при строежа на това. Не на конюшната, а на това. Беше, че докато чакайте, първо да гръмни, а не. Добре, бе, винаги не мога да убия. Така да се върнем към историята. Като убива един паяк и големо търсене. Бях се отказал вече да изтривам сървъра, но бях се... Бях намерил легло, съндък, workbench и такова. И бях се заселил ето в тази планина, но от другата страна. Като се провесих и видях, че тая къща, казах, едва ще ми е бункера. После, като влязох пак, изключих. Къщата, по-точно бункера, тотално беше изчезнал. И проблема беше, че търсих топите овце. И аз ще ги няма. И едва намерям храна. Затова си правя. Затова ям много зеленчуци и плодове. И какви плодове? Си ям само диня. За плод. Имам и корабийки, но те мисля, че наранят много. Да кликнем. Бам. По-тъп не мога ли да бъда, бе, Саше? Интересно. Имам също ачивмънти, които съм минал. Само трябва да гледам да не се изгуба. Честито. Вечер с буря. Какво става? Айде, грамотевица нема ли, бе? Сега нема. Предишния път послед бял ден удари грамотевица. Грамотясно ли, бе? Да, точно това. И се появиха 4 скелета. Хиперопик. И много опеха. Едва прибих 4-те. И носиха каските. Айрон. Енчантнати. Ще търся такова. Така, приятелче. Ще съм. 7 лева, пропиляни! Мамицата му. Тък му бях близко. То се видява, че трябва да спа. И ако съм го направил за паркур. Ако може. Казах, че ще ходим за мина, аз го направих. Аз съм доста шашав. Така. Хора, искам да ви кажа довиждане и очаквайте следващия епизод скоро. Чао!